Здравейте, аз съм Карате Бой. Днес ще четеме най-скъпоценния плод. Най-скъпоценния плод. Българска народна приказка. Имало едно време един работив селянин, който не знаел, що е умора. От сутрин до вечер обикалял нивите и едничката му радост била. Точно свършена работа. Естествено, без да забравя децата си, заради които се трудил така неуморно. Богатството му обаче започнало да му тежи. Затова събрал тримата си сина, изгледал ги с надежда и им връчил по една кесия. Това е вашата награда сега, рекал им селянинът. А като се върнете от странството, някой от вас ще получи половината ми богатство. Засуетили се наследниците му. Чудели се къде да се дянат, какво да сторят, че толкова много пари да станат техни. Баща им не ги държал дълго в неведение и разказал, че има една мечта, най-скъпоценния плод да бъде негов. Домът опустял. Вместо пълна къща с деца, сега селянинът мъничък с едничката Домът опустял. Вместо пълна къща с деца, сега селянинът имал само спомени. Дълго и търпеливо работил той сам самичък с едничката надежда. Синовете му да се върнат чудото поискано от него. Така се минала година, две, че и три, докато вихрушка не долетели наследниците му. Пак на куп, както и тръгнали. Тате, бързо виж, що за чудо нося в турбата. С ловки пръсти най-големият измъкнал дългопазеното съкровище. Оказало се грозда. Уж чепка като чепка, ама най-сладката, която намерил на света. Присвил тогава устни средният син и започнал да трупа странни плодове върху мазата. Ахнал селянинът при вида на източните плодове. Опитал предпазливо фурмите. Нали земята българска раждала сливи, шипки и череси, не такива чудеси. Но друго повече го впечатлило. Малкият му син тихо свалил турбата и прашните си дрехи. А ти, синко, с какво ще поздравиш баща си? Навел глава порасналото му дете и засрамено си признало: аз, тате, неблагодарно постъпих, не търсих дарове за тебе, защото учител реших да стана. Но като дадох жълтиците ти, за да се науча да пиша и да чета и пиша. Нещо в бащата трепнало, сладкото му било, но не от гроздето, което още не бил вкусил. В чудо се видял, но не за фурмите